Господин Велков, едва ли има начин как да опишете своята емоция, макар и спечелване на промоция за В-група, това беше вашата цел през този сезон. Това беше задължително и аз се радвам, че свършихме без нито една загуба всичките срещи, но основното е, че правиме крачка напред. Друг е въпросът, че аз съм винаги доста така трезвено гледам на нещата и знах, че този матч ще бъде най-трудния, но справихме се и в момента не е време за оценки, а е време за да се порадваме на това, което сме направили, пък оценките ще ги направим, когато дойде време. Колко време имате за радост, тъй като вече би трябвало да мислите за В-група? Ами, не мога да кажа точно колко, но със сигурност за следващите дни ще се организираме да видим как ще продължиме. Най-вероятно очакваме и календара от Българския футболен съюз да ни бъде така съобщен кога започват В-групите. Доста други неща очакваме, така че... Вече имате ли представа кои футболисти ще дойдат, кои ще си тръгнат? Не, нямам толкова голяма представа, но казвам, в следващите дни ще имаме яснота. Айде!